Добре, благодаря ти много. Като цяло всички герои до тук влизат в едни добре познати шаблони, които можем да наречем дори стереотипни. Как този фактор влияе на израстването на героите в романа? По един доста парадоксален начин бих казала. Защо? Защото става въпрос за разбиване на клишета. По време на цялата фабула се разбиват клишета. Запознаваме се в началото с клиширания образ на проститутката, клиширания образ на богаташкото синче, клиширания образ на сводника, клишето на мафиота, клишето на проблемното семейство, клишето на богаташкото синче, клишето на зубара. Запознаваме се с много клишета. Когато задълбаем и вдигнем завесата зад тези паравани на клишето, всъщност виждаме много повече. Виждаме, че проститутката, която главна функция е да задоволява с тялото си различни групи мъже по различни начини, всъщност е интелигентна и силна и мислеща и действаща, много проактивна. Виждаме, че сводникът всъщност има морални устои, много добре прикрити, но ги има, там са. Виждаме, че богаташкото разглезено синче всъщност в себе си е едно много ранимо същество, което прикрива с фасада от пари и скандално поведение, липсите и комплексите си. Виждаме, че хора, които по-своему не мислят, че могат да обичат и че имат нужда от любов, всъщност имат най-много нужда от любов и могат да обичат най-дълбоко и най-силно и най-ревностно и най-жертвогодовно. Тоест, наистина става въпрос за едно разбиване на клишета.